Благодарим, че приехте поканата господин Славаков като кандидат за европейски депутат от страна на ВМРО, че приехте поканата на Съюза на ловците и риболовците в България да проведем този разговор. Нашето желание като граждани на Европейския съюз, граждани на България е всички правила, решения и закони, които засягат лова и запазването на природата, да бъдат справедливи, приложими и разбираеми за нас и за контролните органи. Аз доста се занимавах с влажните зони заедно с моят приятел Пиетро Фиоки. Направихме една конференция, която мисля, че имаше някакъв смисъл. Сега там има много големи проблеми, просто защото тази малумна зелена идея с влажните зони, естествено идва от зелените, подозиране. Чух изключително странни твърдения за ловните съчми. Даже чух как пиленцата, като видели съчма, я мислили за зърно, изяждали и умирали в страшни мъки. Това е нивото на зелените, просто да знаете, че там имаме някои психични отклонения, според мен. Аз никога не съм виждал птица да яде олово, може би те са виждали. Примера, който мога да дам, е инициативата на Европейската комисия да ограничи употребата на олово в боеприпасите и риболовните тежести. Това е нужна наистина подкрепата на българските представители в Европейския парламент, да се опитаме, доколкото е възможно, да се възпрепятства този процес. Ако се окаже невъзможно той да бъде спрян, дали бихме могли поне като граждани да получим по-дълги транзитни периоди или пък да бъдат осигурени определени финансови помощи, които да помогнат на българските граждани да отговорят на тези нови въведени изисквания от страна на Европейската комисия. За транзитния период, ако говорим, не може да бъде в такива срокове, просто ако това нещо въобще остане. Защото аз съм убеден, че може да се разгледа и за някакви определени райони може би може да функционира, но това не може да бъде прилагано абсолютно навсякъде. Едрите хищници също са една важна тема, която е в фокуса на Европейската комисия от последните много години насам. В България ние имаме представени вълка и кафявата мечка като едри хищници. И доколкото вълка е ловен обект, който имаме възможност да управляваме чрез отстрел и да не се допуска ескалиране на напрежение и натрупване на напрежение срещу този вид, то при мечката не е така. Мечката е защитен от Закона за биологичното разнообразие вид и всъщност ако преди години България се опита да облегчи реда, по който да се регулира популацията на мечката чрез отстрел, веднага последва наказателна процедура срещу България от страна на Европейската комисия, която в резултат блокира тотално регулирането на популацията чрез отстрел в рамките на 8 или 9 години. Като член на Комисията по екология бях на една мисия в Брашов. Бяхме една много голяма комисия, именно заради мечките, защото там имат изключителни проблеми. Значи, изчисленията са, че в Брашов и околностите може да има 4000 мечки, в момента са 9000. Това се разхожда по улиците на града, не могат да си пратят децата на училище, роват в кофите с буклук, качват се до втория етаж, чупат врати, понеже мирише на манджа. И бяха пробвали да ги стрелят с опойващи стрелички и да ги пренасят в други райони. Само че вече са свикнали да си живеят в града и да ходят нагоре-надолу и в другите райони абсолютно също. Излизат от гората и се прибират. Там има много убити и ранени, между другото. Аз настоявах много да се разреши по някакъв начин, да има някакъв вид регулация и да има някакъв отстрел на мечки, защото това просто е кошмар. При тях е ад. В България повече от 120 години ние ловуваме на гургулица. Мигриращ вид дивеч, обект на лов, имаме статистика, имаме стабилна популация. В същото време, обаче, вследствие на прилаганата в Европа обща селско-стопанска политика, местообитанията, подходящи местообитания, гнездови най-вече и хранителни, драстично обедняват за този вид дивеч и не само за него, и за редица други видове дивеч. Но липсва тотална комуникация между Главна дирекция земеделие и Главна дирекция околна среда. Главна дирекция земеделие стимулира все по-интензивната земеделска дейност, която като последица води след себе си унищожаване на местообитанията за дивечи, а Главна дирекция околна среда от друга страна вади тоягата и я размахва срещу ловната общественост, защото чрез нашата дейност ние физически отнемаме птици, екземпляри от природата. И тук изпадаме в едно абсурдно противоречие. Тоест, с едната ръка комисията унищожава биоразнообразието, прилагайки определените механизми за субсидиране, а от друга страна
Другата ръка на комисията заклеймява една част от европейските граждани, че те носят пряката вина за загубата на този вид дивеч и съответно се насочват всякакви усилия да бъде забранен този лов. Това е една традиция за българските граждани. И за нас е важно да се търси баланс. Да се търси баланс, защото наистина ловците не са проблема с загубата на биоразнообразие в Европа. Ловците са част от решението. Всичките неправителствени зелени организации, които твърдят, че се грижат за животни и растителност и за всичко в вида на къла, огромна част от тях дори не са ходили в зоологическата градина и не са излизали от къщи. Може би се гледа нещо по National Geographic. На практика, вие сте единствените, които се грижите за дивеча в една държава. Не само в България, навсякъде. И последното нещо, което вие направихте във вашия предходен мандат и което е важно също за ловната общност, е да бъде възстановена и в новия Европейски парламент с мандат 2024-2029 година интергрупата биоразнообразие, лов и селски райони в Европейския парламент. Защото всъщност това е нашия инструмент, чрез който проблемите на ловците, риболовците и хората, които са свързани с опазването на природата, могат да бъдат включени директно в дебата на Европейския парламент. Ясно, че трябва да се направи подобно нещо, защото се появяват тия крайности, за които говорихме, непрекъснато. Това се лашкаме от едно към друго място. В момента имам чувство, че към хората, не само към ловците, към всички хора, зелените се отнасят като някакви паразити, които трябва да се унищожат. Това е абсолютна тенденция. Европа се лута с всички тия директиви между една и друга крайност. Или ще е крайно насам, или ще е крайно натам. То просто някакъв ужас. Наистина няма никакъв баланс. Аз призовавам за здрав разум от 5 години в тази посока и не само за това нещо. За един куп неща.